Колкото по-голяма е една компания, толкова по-големи са отговорностите на нейният ръководител. Умението да комуникираш с колеги и с клиенти, според експертите по човешки ресурси, е присъщо на жените. Те са тези, които владеят това изкуство до съвършенство. Животът е доказал, че жените могат да постигнат всичко. В BG Lux днес ще говорим за жените бизнес лидери в България. За първи път 3 българки бяха номинирани за международната награда за жени лидери за Югоизточна и Централна Европа. Сред тях са Саша Безуханова, Меглена Кунева и Теодора Захариева. Наградите ще бъдат връчени тази вечер на официална церемония във Виена. А наградата за жени лидери има за цел да разшири дискусията за увеличаването на броя на жените на лидерски позиции в икономическият и обществен сектор. В BG Lux днес ще видите какъв е профилът на жените бизнес лидери в България. Разказва мениджърът по човешки ресурси Димитър Иванов. Кое е общото между индустриалният инженеринг и бизнес с бутикови рокли от Израел, Гърция, Испания, САЩ и Холандия? Обединява ги едно име – Анелия Петкова. Предпочитат ли жените да се доказват в работата си и да правят успешна кариера на мениджъри? Кои са по-добри? Тези, които са зад бюрото, или домакините и отговорните майки? Успяват ли българките, които се занимават с бизнес, да балансират отношенията си в семейството? Отговорите на тези въпроси дават 30 от най-добрите жени бизнес лидери в България, които бяха включени в престижен годишник. Как бяха подбрани те и какъв е техният профил, ще научим от Димитър Иванов. Самата идея е част от нашия имидж и нашия план за годишници, които имаме като идея да издаваме всяка година. 2008 година издадохме първото си издание, част от поредицата Human Values, което се казваше 50 топ менеджера за пазара на труда в България. 2009 година беше съчетана заедно с 2010 година с тематичното издание Human Values 2 жени бизнес лидери в България. Водещото при нашия подбор беше да успеем да обхванем една група от дами бизнес лидери в България, които респективно да бъдат част от различни сфери на бизнеса и да са успели в дейността, в която развиват своята дейност, както и да представляват значими имена или пък значими взаимовръзки между различни бизнес единици в България. Това, което лично на мен ми прави изключително добро впечатление, е, че дамите са изключително отдадени на това, което правят. Успяват да бъдат едновременно водачи в бизнеса и същевременно да бъдат добри майки и съпруги, което е една много интересна симбиоза. И това, което бих акцентирал като наистина нещо невероятно, е чувството, което дамите притежават като усещането да развиваш правилно един бизнес и той да бъде успешен. Интересен е факта, че и в България большинството, по-голямата си част бизнес лидерите са мъже, отколкото жени, но като част от групата дами, които ние сме подбрали за нашето издание, е видно, че дамите заемат изключително ключови постове и то в много големи по размер организации в България. Така че аз лично вярвам, че все по-често ще трябва мъжете бизнес лидери да се съобразяват с дамите бизнес лидери. Като компания, която е активна в полето на консултиране на различни клиенти, имаме невероятното удоволствие да сме част от прогнозата за това как нещата ще се случват една стъпка в аванс. Така че тематичното издание предхождаше нашата прогноза, че в един бъдещ план жените на ръководни постове ще се увеличават
и че може би съвсем скоро, в един скорошен момент нещата ще изглеждат по много по-различен начин или считаните за мъжки професии и мъжки професии като ръководни постове ще се вземат от жени. За сметка на това, лично според мен, голяма част от мъжете биха могли да заместят дамите в техните семейни задължения и отговорности, което всъщност